Дубай агресивно преследва плана за 2040 година в емирството да живеят 5,8 милиона души. Това е един от малкото пазари на недвижими имоти в света, в които държавата пряко съдейства за това инвестиралите в недвижими имоти да имат повече потенциални купувачи или наематели, вместо да се изправят срещу все по-високи данъци. Липсата на праг за получаване на резидентство при инвестиране в недвижим имот и най-важното това, че получаваме резидентство не след като сме изплатили цялата сума, а само когато сме направили първоначалната вноска от най-често 20%, дава още по-голямо предимство. Това се очаква да засили търсенето и изключването на сделки в по-достъпните райони, което би следвало да повиши цените именно в тези райони и да благодетелства хората, които вече са инвестирали там. Добавяйки и гъвкави схеми на плащане от типа на 60% от сумата платена по време на строителство и 40% платени на разрешение за ползване, правят участието на пазара на недвижими имоти в Дубай още по-лесно. Ако искате да разберете в кой проект в Дубай да инвестирате предвид цялата тази информация, свържете се с мен.